Чудо 59 на Пресвета Богородица за излекуването на един прокажен и отиването му в манастир. Добродетелен монах на име Адам живеел спокойно в един манастир и никому не правил зло. Той изпитвал голяма любов към Божиите закони и към всички божествени книги. Когато четял сам или слушал друг да чете за чудесата на Пресвета Богородица, толкова се наслаждавал, че много пъти забравял да се храни, само и само да чуе до край поученията. Веднъж монахът се разболял тежко, стигнал до смъртно легло. Тогава един брат го помолил да му каже как се е здобил с такъв Божи дар. А той му отговорил: когато бях дете и ходих на училище, имах на главата си краста и рани, от които течеше смръдлива гной, чиято миризма не можеше да се търпи. Страдах много, много пари похарчих по доктори и лекарства, но нищо не ми помогна. Винаги обаче, когато отивах на училище и минавах покрай една богородична църква, влизах в нея, молих се с благоговение и никога не пропуснах бдение. Една нощ ми се стори, че камбаната бие за утрина. Станах и отидах в същата църква, но тъй като я намерих затворена, постоях пред нея и започнах да се моля на Бога. По едно време вратата се отвори от само себе си. Цялата църква отвътре блестеше с чудна светлина, като от много свещи. Влязох с удивление и видях 7 светли девици, едната от които, седяща върху престол, беше по-светла. И тя ми рече: защо, чедо, не искаш да си изцелиш главата от тия рани? А аз й отговорих: искам, госпожо, както и всичките ми роднини искат да ме изцелят, но не могат. А после тя продължи: познаваш ли ме? Не те познавам, госпожо, отговорих аз. Аз съм майката на Исуса, ми рече тя, и понеже зная, че имаш навик да идваш тук да се молиш, дойдох да те излекувам. Като каза това, ми махна с ръка да се приближа към нея и като сложи причестната си ръка на главата ми, казваше: во име Отца и Сина и Святаго Духа, да бъде здрава тая глава и да не се разболява до смъртта, понеже е имала голямо благоволение в мене. След това тя стана невидима, а аз оздравях. Дойдох в манастира и сега с радост си отивам от този свят. Като казал това, починал и се представил във вечното царство. Амин. Преславна Преснодево, Майко на Христа Бога, принеси нашите молитви пред Твоя Син и наш Бог, за да спаси чрез Тебе нашите души. Всичкото си упование на Тебе възлагаме, Майко Божия, запази ни по Твоя покров. Богородице Дево, не отхвърляй нас грешните, които търсим Твоята помощ и Твоето застъпничество, понеже на Тебе се уповаваме, помилуй ни. Пресветая Богородице, спаси нас. Амин.